салам. И аз не бях чувал, докато един приятел не стана веган. Даже да ви кажа, това ми се струва като да си лягаш с надуваема кукла. Да видим обаче, кои традиционно местни продукти могат да бъдат заменени с техния зеленчуков еквивалент. Добър ден. Добър ден. 1 кило свински ребърца, моля. Нямаме, господине. Каква месарница сте тогава? Веганска месарница. Сега е много модерно. Така ли? Да. Тук не се убиват животни и не се взимат никакви продукти насилствено от тях. Дреболии от Вижте какво. Отвън пише само месарница. Именно, иначе кой ще влезе? Никой няма влезе. Добре, как така сте месарница, пък нямате месо? Много просто. Приготвяме същите продукти, само че от зеленчуци. И извършваме същите услуги, само че какво? С зеленчуци. Мелим томат, режем на лука главите, берем краставици, кормим тикви, пълним тушки. Добре. Дайте ми тогава 1 кило вегански ребърца. Искам да ги пробвам. Заповядайте, госпо фактически Тине. Ето ви вегански ребърца от Ребърково. Чакайте малко. Това са най-обикновени копчани царевици. Именно. Пак го глоскаш и после какво? 1 час не може да си извадиш люспите измежду зъбите. Склечено. Моля се. Не ги искам. Аз си представях нещо поне, което ще наподобява на месо. Мога веган кревети от соя да ви предложа. Веган кревети от соя. Че те и нормалните, и те са от соя. Прав сте. А какво ще кажете за вратни пражоли? Това звучи добре. Заповядайте. Дайте да ги видя. Ето. Какво ще кажа? Но това наистина изглеждат като пържоли. Нали? Да. С малко бяла глина и тук там цвекло чудеса стават. Червенко. Ама моля си, господине, аз това ако го изям, на другия ден ще изкарам чакъл. Да, така е. С 5 кила от тези вратни пържоли и плочата на вилата може да си избиете. Не, моля. Мерси. Агнешки говички, агнешки говички. Агнешки говички? Да, обожавам. Заповядайте веган агнешки говичка. С варен с вас. Ето, за вас. Веган агнешки говичка. Господине, това е най-обикновен тиквен фенер. Това е веган агнешка главичка. Агнетата не ги дерем. Ние ги берем. Моля се, аз какво въобще си губя времето с вас? Ще си намеря една нормална месарница. Като останем повече от вас, ще видите коя е нормалната месарница. Да, но тогава има още много време. Ще ми кажете ли откъде мога да си купя истинско месо? Нека да знаете какво тръгвате да се правите на самата. На съседната пряка, но не ви препоръчвам. Защо? Трета пряка, дружба 2. Има вегански протест пред нея. Ако влезете, ще ви замерят с изкуствена кръв. Много кръв ще ви облеят, кръв, изкуствена кръв. Да му се не видите. Видяхте ли? Че сме много. Какви са те ягоди там? Това са ягоди, това са пилешки дропчета. Добре, дайте ми тогава 1 кило. Заповядайте! Мерси. Моля!